първите две политически сили ГЕРБ и Продължаваме промяната с първа среща след изборите. Следващата седмица двете партии ще седнат на една маса, за да разговарят по политики. Пробив за реализиране на редовно правителство ли е това? Следва разговор с доктор Костадин Ангелов, депутат от ГЕРБ и бивш здравен министър. Здравейте! Здравейте! Кажете ни сега, поредна протегната ръка към Продължаваме промяната ли е това или димна завеса? Димни завеси никога не сме правили. За пореден път Продължаваме промяната, като че ли разбират какво трябва да се случи в страната. Ние ясно сме заявили, че ще направим всичко възможно, за да се състави правителство, защото проблемите, които има в България и хората, които имат проблемите, трябва да бъдат решени. Нашият лидер ясно очерта стъпките, етапите на този процес. Първия беше с контактната група, която беше излъчена. След това са разговорите по политики с експерти. А това е втората част, разговор по политики. Надявам се, че Продължаваме промяната са разбрали, че времето на, как беше, митинговата демокрация свърши. Всичко това, което говориха по време на кампанията, тя приключи. И в Народното събрание сме там, за да решаваме проблемите на хората, да мислим, да се водим от разума и по-малко емоции. Ще видим ли обаче лидерска среща, защото това, за което настояваха от Продължаваме промяната, е да седнат на една маса с председателя на ГЕРБ, Бойко Борисов. Продължаваме промяната трябва да свикнат с мисълта, че не трябва да се държат като сърдито дете, нито да очакват срещите да се провеждат в мола. Ние имаме достатъчно експерти. На тази среща ще присъстват наши експерти по политики. Тогава, когато дойде момента, може да се състои такава среща. Но и съпредседателите на може... Продължаваме промяната, Асен Василев и Кирил Петков. Може и да не се състои. Тази среща, която те настояват, е малко като така едно, как да кажа, видите ли, да създадем хиляди наши изисквания, те във всеки един момент постъпват детски, защото постоянно им се ражда в главата нещо различно от нормалното и в един прекрасен момент го правят само и само, за да няма правителство и да отидем на избори. Това не е държавническо поведение. Но ето, поведение. Представиха 16 точки, казаха, че ще са конструктивна опозиция. Знаете по кои теми могат да ви подкрепят? Вие чела ли сте тези 16 точки? Да. Чела съм ги всичките, даже съм ги чувала на първата им пресконференция. Да, много хубаво. Нали знаете 13-та точка? 13-та точка, да, ви определихте като фатална. Това ли ще е основният проблем между вас и дефицитите? Тя не е фатална. Тази точка е или лъжат в тази точка, или казват истината. Ако казват истината, другите точки са невъзможни. Ако лъжат в тази точка, другите точки са възможни. Ние искаме да направим така, че хората да разберат дали този дефицит ще остане такъв. И ако не остане такъв този дефицит, да кажем ясно, ще теглим всяка година по 30 милиарда заеми, за да можем да постигнем всички онези обещания, които са в предходните 13 точки. Това ли е първият въпрос, който ще се постави на тази среща във вторник? На тази среща ще се говорят по политики, тъй като голяма част от техните точки, ние също ги подкрепяме. Една голяма част от тях са от нашата предизборна програма. Например, точката за заплатите на учителите да бъдат 125% от средната брутна работна заплата за страната е нещо, което е вече реализирано, нещо, което е част от нашата предизборна програма, тъй като ние сме сериозно заложили на образование. Тоест, на тази среща ще им покажете, че част от техните искания са всъщност ваши, но пък и голяма част от тях са неизпълними заради точка 13, заради дефицита. Това ли е? Не, ние искаме да получим отговор на въпроса вървим ли към еврозоната или се отдалечаваме от еврозоната и откъде ще вземем парите, за да реализираме тези обещания. Например, когато говорим за увеличение на пенсиите на българските пенсионери, ако имаме пари, ние сме съгласни да не бъде 20, а да бъде 30% увеличението. Нека да не бъдем грешно разбрани. Ние сме за увеличението на доходите на хората и в нашата програма ясно сме го разписали какво е то и как може да се случи. С ясни отговори на въпросите, откъде вземаме парите. Кой кого покани обаче, защото в Фейсбук госпожа Танасова каза, че тя отправила поканата, пък господин Гюров каза, че те са ги поканили. Ми ние много отдавна казахме, че след приключването на разговорите между контактната група и партиите, следват разговори между експерти
И ако в момента се нацакваме кой кого е подканил, означава пак отново това, което аз ви казах, че детското надделява от разума и сериозното, зрялото поведение. Какво очаквате от тези разговори, отвъд политиките, по които ще говорите? Защото вчера лидерът на ГЕРБ Борисов заговори, че надеждата е в третия мандат. Надеждата никога не трябва да бъде зачертавана. Нека да минем по целия път, за да стигнем до третия мандат. Господин Борисов ясно каза, че ако искаме да има правителство в този парламент, ние трябва да седнем на една маса много преди първия мандат. За да се разберем с първия ли, с втория ли, с третия мандат ще има правителство. Какво ще бъде това правителство? Ще поставите ли в този смисъл темата за мандата, при кого трябва да отиде третия мандат, за да има повече подкрепа от останалите партии? А какво ние ще си говорим, при кого ще отиде третия мандат? Е решение, което не зависи от нас. То зависи от решението на президента и той е единствен, който решава на кого да го даде. Това, което обаче също каза Борисов, един акцент от изказването му, е, че ако не се състави правителство, от това означава край на парламентаризма и се върви към президентска власт и република. Това ли ще ви обедини партиите срещу президентската република? Времето на противопоставянето приключи много от отдавна. Мисля, че всички достатъчно озряхме, за да знаем, че трябва да търсим онези точки, които ни събират, а не онези, които ни разделят. Така че аз не бих искал да се противопоставяме Народно събрание президент, а да търсим решения на въпросите, такива, каквито са разписани в Българската конституция. В момента ние сме парламентарна република, трябва да се борим за тази демокрация и да я отстояваме всеки ден. Какъв хоризонт обаче виждате на този парламент и по време на срещата ви с държавния глава обсъждахте ли дата за избори, някакъв разумен срок, в който си давате време за разговори? По време на срещата ни с държавния глава обсъждахме най-голямото ни притеснение и то е сериозните пари, които липсват в държавния бюджет, големият дефицит, който е близо 7%. Проблема, че ние трябва да теглим по 15 милиарда нов дълг всяка година, без да правим нищо, без да увеличаваме никакви разходи сега. И също така, това, че трябва всяка година да плащаме по 3 милиарда лихви. Обсъждахме числа и обсъждахме какви са възможните решения на тези кризи. Дата и избори не сме обсъждали. Пак ви казах, приоритет на ГЕРБ, нещо, което сме обещали на хората, е да вървим и да направим всичко възможно, за да съставим правителство и ще се борим до последния момент за това. В същото време обаче парламентът избяга от дневния ред на гражданите и на хората, като гласува на първо четене връщането на хартиената бюлетина. Това ли беше най-важното първо занимание на парламента? При положение, че говорим за криза в цените, виждате протести на служителите от здравеопазването, хората се притесняват и каква зима ще има, дървени ваканции. Не дадохте ли сигнал, че се готвите за избори? Въпросът ви не е достатъчно коректен и аз не мога да разбера защо казвате, че сме избягали от дневния ред на обществото. Напротив, дневния ред на обществото по време на предизборната кампания хората ни молеха да върнем хартиената бюлетина и аз ще ви кажа защо. Когато и говорим, че трябва да има демокрация, демокрацията се характеризира с две основни характеристики. Едната е свободата на избор. Втората е равенството. Знаете, че има бюлетини, че се гласува с хартиена бюлетина, когато са в секции под 300 човека, а над 300 гласуват с машини. Това не е равнопоставеност и нямаме свободата на избор. И нещо много важно. В демокрацията трябва всеки български гражданин да може да контролира изборния процес тогава, когато пожелае. Когато имаме гласуване с машини, ти трябва да се довериш на някакъв код, в който вече се съмняват и Демократична България, да се довериш на софтуера, да се довериш на трето лице. По отношение на антикризисните мерки, ГЕРБ сме внесли всички онези решения, които са решения на кризата. Ние първи на нашия сайт може да намерите кога качихме антикризисната си програма. Така че категорично не сме избягали... Мерки, които пък не струват нищо на бюджета, както ги обявихте. Точно така. Така че не сме избягали от нейния ред на обществото. Ние винаги сме защитавали интересите на хората и винаги сме се съобразявали с дневния ред, включително и в предходния парламент, когато
Постоянно, всеки ден, с процедури напомняхме на Народното събрание кой е дневният ред на хората и кои са важните проблеми, които трябва да бъдат решени. Ще видим обаче дали ще стигнете до някакво единомислие в този парламент. Освен с Продължаваме промяната, ще има ли и други такива публични срещи с експерти по политики? Всички наши срещи са публични, всички наши срещи се провеждат в Народното събрание. Отговорът е да, ще направим срещи с всички политически партии, за да видим какво може да бъде решено в този парламент и да видим кои са онези неща, които ни събират, а не тези, които ни разделят. Кога президента ще ви връчи папката с мандата? Обсъдихте ли това? До кога ще продължава да бави процеса? Аз ви отговорих преди два въпроса на този въпрос и ви казах, че с президента не сме обсъждали дата на връчване. Това зависи от него. Добре. Ще следим всичко каквото се случва и дали наистина ще има бял дим от комина на парламента и дали ще се разберете. За да има бял дим, когато го казахте, за да има изобщо дим над парламента, трябва да се гласува тайно с бюлетини. Знаете как провеждат конклавите за папа. И когато гледах този репортаж, се сетих за една мисъл. Много е трудно да създадеш рай там, където всички се мислят за дяволи. Ако почнем да мислим градивно и държавнически, мисля, че белия дим, образно казано, може много скоро да излезе от българския парламент. На думи е лесно да видим на дела как ще се случат нещата. Много ви благодаря, че бяхте мой гост, доктор Костадин Ангелов от ГЕРБ. Събуди